Спокойно, крачка, спокойно, дръг. Равномерно ходи, не бързай. Не бързай, бавно, бавно. Това е крачка, добре, идеален си, давай. Дръж, дръж, дръж. Айде, може. Давай, давай, ще ги занесеш, ще ги занесеш, спокойно, спокойно. Браво, браво. 30 секунди до тук. Спокойно. Давай, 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 давай. Още малко. 5 метра можеш да ги изминеш, давай. Можеш 5, спокойно, давай, бавна крачка, айде. Давай, давай. Айде, дръж бе. Айде, две крачки още. Айде, можеш да си направиш времето, айде. Можеш. Дай бе! Стига, стига, стига.